А от той го изяждам. Той не знае. Йооо! Четири колини! Четири плеер коли на кръстовището! И оцелях! Клип, веднага! Това беше what the f**k! Йооо! Видяхте ли какво стана на чат? Мамо! О, той го изяждам. Той не знае. Копале, какъв е шансът? Значи погледнете, този влиза в завоя. Не може да спре. Този е по средата на пътя. Аз съм по средата на насрещната, защото искам да го бегам. И срещу мене идва кола. Копеле. Обаче виж реакцията. Значи тука сме точно един срещу друг. Аз го виждам. Той ме вижда. И веднага и двамата се разминаваме в дясно. Аз завивам яко надясно. Той завива яко надясно с баншито. И междувременно джипа удря страничната кола. Изсува я. Погледнете как гледам. Погледнете, аз в момента гледам точно ето та... Апа, вие няма как да видите, но... Погледнете на къде са ми очите. Гледам точно ето тук в този момент. И само виждам как... ме докосва съвсем леко. Уа, това беше толкова яко. Това беше толкова яко. Джипа май не е плеер. Плеер е. Виж каква скорост се движи. Четири колини! Четири плеер коли на кръстовището! Не, инсейн беше.